Здравейте! Днес ще ви представим един иновативен продукт на фирма Фертан – Превакс. Това е вакса, която се използва за места, където метала прилепва плътно един върху друг, места на сгъвки, места, където другата вакса трудно може да навлезе. Тази вакса е с много нисък вискозитет, тя е много течлива и влиза на места, както казах, където другите вакси не могат да подействат. Местата, обработени преди това с фертан или с друг тип продукти, могат да бъдат обработени с тази вакса. Важното за нея е отново температурата. Температурата трябва да е стайна, а самия продукт трябва да е загрят до около 20 градуса. Затова го оставяме на парното. Предварително много добре трябва да се разклати около една минута интензивно. Така, продукта съдържа в опаковката и сонда, с която може да се достигне до места, до трудно достъпни места. Така. Сега предварително, пак повтарям, трябва много добре да се разклати в рамките на около една минута. Ето тези такъв тип сгъвки, където метала е един върху друг. Той може да бъде прикрепен точково, заваряван или притиснат с болтове. Така. Ваксата се стича в местата, където метала образува много тънка ниша. Така. Сега ще нанесем и в тази повърхност. Сами може да видите как тази вакса се стича. Това нещо се случва и в кухините, местата, където другите вакси не могат да навлязат.